Игра един много приличен първи рунд. Армен Закарян от Русия е действащият европейски шампион в тази категория. В финала на последното първенство на Стария континент руснакът спечели срещу молдовецът с пълно съдийско единодушие. В категория 64 кг фаворитите взимат своето. Такава е тенденцията и в осмина финалната фаза. Втора забележка поред за много кратко време получава нашият национал за влизане с глава. Това трябва да бъде отчетено от Исметов и да малко изчисти действията си, защото няма да се очуда, ако Алан Рос го предупреди официално. Браво! Дясното круше свърши на лоша работа, но и два удара влязоха в главата на Ерин. Това беше един спортсменски ход от европейския вице-шампион. Бутна го. Тук лявото круше отново влиза на момента. Лявото круше на Ерин. Подвижене. И пак връхлита. Точно избра момента да атакува. Своя стил обаче успява да наложи Дмитрий Галагот. Понатрупа опит молдовецът. Сега си намери майстора. Две десни крушета, едно ляво, още едно ляво. Браво! Много силен рунд. Много силен рунд и сега това, от което се опасявах, се случва. Финландия се прекалява. Фамилиарничи са силните на деня. Обърнете внимание как молдовецът държи. Нищо чудно този Алан Рос да даде и на Галагот предупреждение. Тази загубена точка от Исметов ще натежи много. Точно бе започнал българинът да налага превес. И дойде съдийското рамо в полза на Галагот. Реферът се ошашави тотално, след като не видя от чия уста изпадна на зъбника. Определено този Алан Рос ни лази на всички българи по нервите в арена Самоков. И то е потвърждението, че съдейството в бокса е истинска катастрофа. Таман бях започнал да си мисля, че тук на този шампионат нещата са изчистени. Че са взети мерки, особено след първите европейски игри в Баку. Нищо подобно. Тези хора